Добре дошли на всички в днешното видео. Днешната тема е основи на обучението по четене в първи клас. Нека да разгледаме в този слайд ние като учители или като родители за какво трябва да следим, когато детето се учи да чете. Ние трябва да следим за правилно четене, за съзнателно четене, четене с изразителност, подходящ тон и интонация в гласа, както и за скорост на четене. Но преди да стигнем до този период, когато ние може да следиме за всичко това, ние трябва да помогнем на нашето дете да се научи да чете. Четеме на срички, четенето започва с ричките и то разбира се от по-лесното към по-трудното. И най-лесното е четене на срички само с един гласен. След това преминаваме към четене на затворени срички с един гласен. Малко по-трудно е четене на отворени срички с един гласен. Четене на срички с добавяне на съгласен след отворената сричка. Преминаваме към четене на срички с струпани съгласни. Всичко това може би ви звучи объркващо, съгласни, гласни, отворени, затворени, но сега ще разгледаме всяка една подточка и вие ще разберете какво имам предвид и колко е лесно в същото време. Нека да преминем към първата подточка и това е четене на срички само с един гласен. Вие виждате, че имаме с въпросче и с удивителен знак. Ще си кажете, добре де, как децата ще четат? Ами това е една буква, какво четене? Казахме, че четенето започва от лесното към трудното. Ето това е лесното, да прочетат една гласна. Ами как ще я прочетат тази една гласна? Как може да се чете гласна? Може да се чете и то по два различни начина. Аз съм избрала буквичката и ще прочетеме нейната кратка възклицателна форма и нейната разширена възклицателна форма. Кратката форма на когато детето трябва да чете, ще прочете така. Като например какво стана? Какво е това? Как го направи? Примерно, това означава това като някакво въпросче. Хайде да погледнем и да прочетеме разширената форма на възклицателна форма на буква Ще прочетеме така. Променяме интонацията на нашия глас и изразът е по друг начин. Като може да е успях. Браво на теб, ти се справи. Ето, използваме разширената форма на звуки буква тази възклицателна форма. Така че, ако отворите букварчетата на вашите деца в урок, примерно за буква М, за буква това са неща, които вие ще ги видите. И тук мога да ви кажа, че когато децата са изучили всички гласни, да речем, детето ви се справя малко по-бавно, има нужда от повече време. Вие може да ги пишете тези форми, може постоянно да ги разигравате. Ще видите как ще свикне. Хем чете буквата и я запомня, хем се учи как да изразява тези емоции, тези възклицания. И какво стана? Надявам се това да ви е било интересно и да го прилагате. След като прочетохме едната буквичка, едната гласна с нейното кратко възклицание и разширено възклицание, нека да прочетеме сега затворени стрички с един гласен. Това е нещо малко по-сложно. А ние това казахме, започваме от лесното към по-сложното. Какво означава затворена сричка? Затворената сричка завършва на съгласен звук и буква. И ето сега няколко примерчета. Ан започва с гласната А и завършва с
съгласен н, ам. От, Както виждате тук, първите буквички са гласни, а последните буквички са съгласни. Това са затворени срички. А как учим детето да чете този тип срички? Отново съм приготвила няколко примерчета. Те трябва да прочетат затворената сричка ом. Някои деца ще се справят много лесно и когато видят буква О и буква М, без затруднение ще прочетат ом. Но за други деца е сложно да свържат тези две букви. Затова как може ние, като родители или като учители, да им помогнем? Е да кажат гласната буква удължено и след това към нея да прибавят вторият звук. Например, имаме ом. Те произнасят ом, ом. Казват удължено о и веднага добавят звук м. Следващ пример, който съм подготвила, е сричката м. И отново, някои деца ще се справят веднага, от първия път, без проблем. Но ние трябва да бъдем подготвени, ако детето ни има нужда от помощ. Тогава ние го потикваме да изкаже гласният по-удължено, по-широко, по-трайно и накрая да добави съгласната буквичка, съгласният звук. И последно, което съм подготвила, имаме аз. Съжалявам, може би не се вижда от моята снимка, но надявам се да слушате. Аз. Ще го изговорим аз. Аз. Тук в това упражнение е хубаво вие, според това как вашето дете се развива в четенето, защото това няма да е приложимо при всички, разбира се. Някои ще се справят много добре и няма да имат нужда от това. Тези, които имат нужда от малко повече упражнения, малко повече побутване, малко повече обяснения, това е един добър начин. Започвате с затворени срички. Разбрахте какво е затворена сричка. Пишете си такива на листа много, колкото може да измислите. И след това детето ви ги прочита. Разбира се, вие може да дадете с една-две стрички да дадете пример, който то да следва след това. Гарантирам, че ще работи. Просто трябва да сте търпеливи. Нека да преминем към следващия вид четене на срички. Четохме затворени срички. Нека сега да минем към по-трудното ниво, а то е отворени срички. Какво е отворена сричка? Отворената сричка завършва с гласна буква и ето тук съм ви дала няколко примера. Не, да, то, ти, му. Както виждате тук, всички първи буквички от тези срички, те са съгласни, а вторите, те са гласни. Как учим детето да чете този тип срички? Имаме два варианта. Единият от тях е по-труден, а другият е по-лесен. И разбира се, този, който е по-лесен, се използва повече в практиката. Нека да погледнем и да се опитам да ви обясня какво имам предвид. Имаме сричката за. Това е лесният вариант, който ви показвам. Както при затворените срички, съгласната з ще я изговориме удължено и веднага след това ще прибавиме гласният звук. За. Или имаме сричката то, ако детето не може, когато погледне двете букви, да каже техните звукове, да ги слее, тогава ние трябва да му помогнем. И то ще бъде като го насърчим да изговари продължително първият звук и след това да добави гласният со. И
последната сричка ти ще я прочетеме като ци. Това е за вторият вариант, който е най-често използван. А първият, който може да бъде дори леко объркващ, дори децата могат да не го разберат, е да четем отзад напред. Ще кажете, добре, де обаче как четем отзад напред? Ами, ей така. Нека да погледнем сричката за. Имаме две буквички З и А. Това са два звука. Как ще прочета отзад напред? Съсредоточавам се само върху вторият звук. Изкривам първият. Отварям си устата в позиция да каже А. Аз не я изговарям, но отварям в тази позиция. Веднага поглеждам първият звук и казвам за. Хайде, нека да го погледнем. Съсредоточавам се върху вторият звук. Отварям устата в тази позиция. За. Отново. Отварям устата в позиция да кажа А, но ще кажа първият звук. За. Ето. Отварям устата. Готова в позиция да кажа. Поглеждам първият звук. Изговарям го него и тогава с втория звук. Може би на някой от вас звучи безсмислено, но това е метод, който се използва в практиката. Не се използва толкова често или толкова много, колкото първият начин, който ви показах и може би е разбираем. Може би за някои деца ще е объркващо. Тук бих искала да ви кажа, че отново може да напишете колкото е възможно повече отворени срички и заедно с детето да ги четете докато свикне. Разбира се, вие може да му дадете отново няколко примера, заедно да го направите и след това да го оставите самостоятелно. След четенето на отворени стрички минаваме към по-сложното. А то е следващата стъпка е четене на срички с добавяне на съгласен след отворена сричка. Имаме отворената сричка Ра и сме добавили съгласен и кратко. Как четем тук, ако детето има трудност, е да удължим гласния. Ра, рай. И добавяме съгласният звук накрая. Рай, рай. Това е единият начин. Но сега ще ви покажа моят любим, който виждам, че работи с моите ученици. Те се чувстват удовлетворени, щастливи и това ги стимулира да четат още и още. Този тип четене е четене чрез добавяне. Какво имам предвид? Четене чрез добавяне. Имаме отворената сричка Та. Отворената сричка То, Те, Ти. Когато те четат такъв тип срички, може да добавиме съгласни след тях. И първо четем Та. След това преминаваме отдолу. Да видим по тази сричка коя е думичката. Понеже те веднъж вече са прочели Та, те ще плъзнат поглед, ще видят, че първите два звука вече са ги прочели секунда преди това. Автоматично ще кажат Та и ще добавят само последният звук М. Там. Същото е и с То. Четат То, дори тук, когато четат сричката за първи път, отворената сричка, те могат да се затруднят малко. То. Но когато дойде време да добавят съгласна, те вече няма да бъдат толкова затруднени, защото секунди преди това са изговорили То. Плъзгат отново погледа да разберат и да видят, че това е нещо, което току-що е било прочетено. Без проблем ще кажат То и ще добавят последният звук М. Том. Същото и с Те. Четеме Те, аз само плъзгам поглед, казвам Тео. Ти. Плъзгам поглед по втората дума, вече виждам нещо познато, казвам Ти и добавям звук Р. Тир. Това упражнение определено работи и го препоръчвам вкъщи.
Друго, което искам да кажа тук е, че знаете, в училище си има учебна програма, часовете са разпределени за цялата година, защото си има такава норма, колко часове български език трябва едно дете да има. Но вие знаете и като родители, някои деца се справят по-бързо, други по-бавно. Разбира се, детето, което работи по-бавно, няма как постоянно да препуска в учебния материал и да се справя с всичко, защото то така или иначе вече е назад. Но това е нещо, с което в училище не може да се бори, но е хубаво, ако вие като родители в къщи упражнявате четенето по този начин. Нали? Не се стремете и вие да гоните учебната програма. Стремете се да гоните развитието на вашето дете. А това развитие може да е по-назад от другите, но да знаете, че малко по малко вашето дете напредва с четенето. И по-натам ще стигнем четенето на думи, нали? Как четеме думички, след малко ще видите. И ще ви разкажа една история, която се надявам да ви мотивира и вие да бъдете наистина полезни за вашето детенце. Нека да преминем към следващия слайд. И вече, понеже минаваме от лесното към още по-трудното, едно от трудните неща за децата е четенето на срички с струпани съгласни. Тоест, съгласната може да я поставиме в началото на отворената сричка или по средата. И ето тук имаме примери. 100, 100, ти, 3. Съгласната С я поставихме в началото на отворената сричка ТО, а съгласната Р я поставихме по средата на сричката ТИ. И образувахме нови думи, които имат струпани съгласни. С, Ц, О. 103. Това е нещо, което може да упражнявате в къщи. Или отново добавяне на съгласна в края на думата. И ето тук съм написала 100, сричката 100, и към нея съм добавила няколко съгласни, които детето чете. Следващият слайд е четене на думи. Това е много важно, но също и малко трудно за някои от дечицата. Слядото четене на думи. Четене на срички. Когато децата четат на срички, това се нарича сричкуване. И ето тук съм дала като пример думичката мама. Отново, имаме дечица, които като погледнат думичката, ще я прочетат мама. А има други, които ще се затруднят да прочетат на срички. Те умеят, знаят как, но понякога им е по-трудно, малко по-бавничко. Тогава те ще могат да прочетат ма с удължено а, удължена гласна, мама. Ако детето ви обърка думата, не му казвайте не е така. Просто кажете правилната дума. Ако тук пише мама, а пък то прочете мамо, вие не казвайте не е така. Просто кажете правилната дума. Мама. Ако детето ви прочете котка, трябва да прочете котка, а чете котко, не казвайте не е котко, котка е. То чете котко, вие казвате котка. И то повтаря след вас. Нали не използваме не думата не е така. Избягваме това изречение. Повярвайте, работи. Освен сричкуване, имаме още един тип четене. И това е четене по букви или буквуване. Сега тук понякога има малко спор как детето да чете, как е по-добре да чете. На срички или по букви. Моето мнение, с което не ангажирам абсолютно никой, е, че според мен
Ние трябва да оставим детето да чете така, както на него му е удобно. Ако му е удобно по срички, да чете на срички. Ако му е удобно да чете по букви, нека да чете по букви. Важното е да разбира смисъла. А с упражнения това буквуване или сричкуване в един момент просто изчезва. Лично аз предпочитам децата да четат на срички, но имам ученици, които четат и по букви, но аз не ги спирам и не ги задължавам да сричкуват. Какво имам предвид за четенето по букви? Имаме думата магазин. Тогава децата четат М, А, Г, А, З и Н. Те знаят всички букви, те не могат да сричкуват, не могат да ги слеят. Буквите, звуковете помежду си не могат. Затова те го буквуват. Но когато казват М, А, Г, А, З и Н, те много пъти не разбират коя е тази дума. Те не могат да кажат думата коя е. Затова те трябва да я повторят няколко пъти, докато не осъзнаят какво са прочели. Дайте им този шанс. Подскажете им. Насочете ги. Или ако кажат М, А, тогава вие кажете след тях Ма. Когато кажат Г, А, вие кажете Га. Но не ги спирайте да четат по букви, определено. Поне според мен е така. И понеже в предишните слайдове ви казах, че имам пример, такъв пример. Примерът е, детето четеше по буквички. Беше изключително трудно. В началото не разбираше какво означава думата, която прочита. След това започнахме да разбира, но не четеше с темпото, с което класът четеше. Но въпреки всичко за мен беше важно аз да разбера, че той знае тази буква, че вече е разбрал какво означава, какво е прочел. И аз му давах допълнително неща да чете, да преписва, да чете повече на глас. Вкъщи се упражняваше много. Цяла година, криво-ляво, някак свързвахме ги нещата. През лятото те продължиха да се упражняват вкъщи с своята майка. И когато детенцето дойде септември месец, това буквуване вече изчезна и детето четеше много по-добре. Същото и с друго момиченце, което отново буквуваше. Цяла година ни беше много трудно. Имахме съвсем лек прогрес, но лятото те просто не си стояха да играят, а те продължиха да се упражняват в четенето си. В следващата учебна година те бяха коренно различни деца. Така че не ги спирайте да четат по този начин, по който на тях е удобен. Просто имайте търпение и се упражнявайте и не им казвайте, че те не могат. След слядото четене на думи преминаваме към обобщение на прочетенето. Вие може да включвате игри, с които да разберете, че вашето дете разбира какво чете. И ето един пример за такава игра. Поставям няколко картинки. Имаме куче, котка и балон, а отдолу под тези картинки записвам думите на тези предмети. И сега, когато детето прочете котка, трябва да свърже думата с изображението. Балон с балон. Куче с куче. Когато то каже котка и свърже правилно, аз знам, че то е разбрало какво е прочело. Винаги е важно да имаме обратна връзка и да знаеме дали детето ни е разбрало. Защото ако не е разбрало, ние трябва да работиме още върху това. И тогава да преминем към следващото. Следващата стъпка е плавно четене на изречения. Четене на изречения с постепенно нарастваща структура.
Ето това ми е много любимо и когато видя колко са щастливи децата, след това ме прави още по-щастлива, мен ме мотивира да създавам повече такива изречения, а те се мотивират да четат още и още. Какво имам предвид? Започвам, измислила съм си едно изречение, но започвам с първите две думички от това изречение. Имаме днес, ще. След това днес ще аз го разширявам, като добавям още една дума. Днес ще ходим, съм записала на втория ред. Когато детето чете днес ще, тук е съвсем много лесно. Просто плъска поглед, защото това вече е прочетено и когато то плъзне поглед по тези думички, то знае какво пише там и го изговаря без проблем. Днес ще, просто го изстрелва. И единственото нещо, което трябва да прочете в новото кратко изречение е думата ходим. И вие ще видите, че вашето дете ще прочете по-бързо днес ще и по-бавничко ходим, защото това вече е нещо ново за детенцето. След това използваме днес ще ходим. Детето плъзга поглед, изговаря днес ще ходим без проблем, защото вече това визуално е познато. То вече се знае какво е. Единственото нещо, което ще прочете е с приятели. Продължаваме натам. Днес ще ходим с приятели. Това е нещо, което се знае. Прочита се лесно. За детенцето остава само да прочете в парк. Виждате как постепенно това изречение нараства. А за детето е лесно, всеки път е по-лесно и по-лесно, защото то вече е прочело тези думички. В училище понякога в букварчето може да се срещне нещо подобно, но не толкова често. Но вие вкъщи може спокойно да го упражнявате. Повярвайте, това изключително ще помогне на вашето дете. И когато казвам, че ще помогне на вашето дете, ние когато помагаме на нашите деца, ние трябва да им помагаме правилно, а не да им помагаме грешно или им даваме грешна информация. И след това, когато то отиде в училище, учителят среща трудност да му обясни, че това не е така и понякога детето не иска да възприеме отговорът на учителя. И ще ви дам пример тук в моята практика. Говориме за женски род на думите. И правилото е, че когато поставиме думата една пред съществителното име, може да разберем дали тази дума е от женски род. И детенцето казва: не, мама ми каза, че когато всяка една от думите завършва на буквичката А, значи е от женски род. Като примерно кола, маса, коса, те завършват на А и те са от женски род и това е правилото. Другите думи, които не завършват на А, те не са от женски род. Не, не е така. Защото примерно думичките пролет, есен, те не завършват на А, но те са от женски род. И тук беше малко трудно да обясна на детето, че не е точно така и че когато имаме правило, е хубаво да го използваме, за да сме сигурни, че няма да пропуснем нещо. Така че вие, когато помагате, помагайте им по начин, по който да не навредиме после на самия образователен процес. И те да заучат най-вече някаква информация, която не е точно така. Има нещо вярно, но не е точно така. След плавното четене на изречение, ние трябва да преминем към обобщение. Да видим дали нашите деца разбират това, което четат. И ние отново трябва да им подготвиме някакво упражнение. И ето упражнението и примерът, който аз съм ви подготвила. Поставила съм една картинка на дечица, които са в парка и тичат. И две изречения. Дечицата трябва да прочетат двете изречения
и да кажат кое от тези изречения или да свържат кое от тези две изречения се отнася за картинката. Първото изречение с приятели тичаме в парка, а второто изречение с приятели ритаме в парка. Ако те са разбрали какво са прочели, тогава ще свържат първото изречение с картинката. И аз отново имам обратна връзка, че дечицата са разбрали какво са прочели. Защото ако не съм разбрала, за мен ще е трудно да си затворя очите и да продължа към следващият материал. След четенето по букви, насрички, думички, изречения, идва и цялостно четене на текст. Когато работим с текст, е хубаво към текста да има изображение. Ако отново отворите букварите на вашите деца, вие ще видите, че към всеки от текстовете има някакво изображение. Когато дойде време да прочетем този текст, ние работиме първо с картинката, а след това с самия текст. Аз тук съм подготвила една картинка с две момиченца, които са в парк. В текста се говори отново за две момиченца, приятелки, които са в парка. Те са гимнастички. И сега започвам да задавам въпроси на моите ученици. Как се казват тези деца? Дайте им имена. Те започват всеки казва каквото реши, каквото иска, но накрая аз казвам, хайде, нека това да са Ана и Ина. Къде се намират децата? Те се намират в парка или в детска площадка. Всеки ще каже някакви различни неща. И тогава аз отново, добре, те са в парка. Какво правят тези две момиченца? Те се катерят по катерушките, двете дечица се катерят или те се висят, те висят на тези катерушки. Добре, може би те спортуват. Какво предполагате, че Ана и Ина може би спортуват? Ана и Ина може би спортуват гимнастика или Ана и Ина може би спортуват атлетика. Или те са акробатки. Всякакви такива предложения. Като след всяко предложение вие уточнявате нещата, които ги има в текста. Когато дойде вече детето да чете, то си има на представа за какво ще се говори в този текст. И резултатът от тази предварителна работа е, че когато четат за първи път текста, дечицата ще използват смислова догадка. Тоест, преди още те да прочетат думата, те се досещат за нейното значение. И тук повече доминира смисловата страна на четенето, отколкото техническата страна на четенето. Ето това е контекстното четене. Работете с децата си в тази насока. Първо работим по изображението, а след това по самият текст. Друго, което бих искала да ви посъветвам, е когато дойде време детето ви да чете думички, изречения или текст, те винаги да имат опора на четенето. Какво за мен е опора на четенето? Тоест да използват химикалка или пръщ или някаква показалка, с която да следят къде се намират. Приемете, че моята червена точка е моята показалка и аз сега ще прочета контекстно. И втората думичка – четене. Аз имам опора. В четенето ни трябва такава, защото четенето е като прохождането. Когато детето трябва да проходи, то се държи първо за различни предмети, докато стане по-уверено и по-сигурно. Същото и с четене. Когато имаме опора е като ние се подпираме и леко вървим, докато един ден ние вече нямаме тази опора и я изхвърляме. Надявам се видеото да ви е харесало. Надявам се да използвате част от това, което може да използвате като тип, като съвет. Може да упражнявате с вашите деца. И най-важното е, вие като родители не гонете учебната програма, а гонете прогресът на вашето дете.
Радвам се, че отново бяхте с мен. Ще се видим отново скоро с друг урок. Благодаря ви сърдечно!